Какво се е случило, знаете ли? Еми, не знаем. Да, съм прав, че... Вчера умрял. Че е зет или кой е... Снайкър е убил. Тя имаше ли вид на лоша жена? Не, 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 не беше много добра, приятна жена. То каква жена беше? Тя от много години работи тук, даже вчера, когато идвах на училище, първото, което ми направи впечатление, е, че беше затворен павилиона. Ние познаваме от много години, много отзивчива, много приятна. Винаги сме контактували така с много добри взаимоотношения сме били и така. Не е била конфликтна личност? О, не, не, никога не е била конфликтна личност. Много трудолюбива жена, която дори всяко лято ходи по морето да работи, да помага на своето семейство. А тя разказвала ли ви за отношенията си с нейния свекър? Не, лично на мен не. Какви хора бяха? Бе, жената кротка, така, въпреки че беше без съпруг, кротка жена, работлива. Очаквахте ли да се случи такова? Никога не съм очаквал. Той не беше това, сега приказваме с тази съседка, защото аз живея в една къща, от тази къща. Елате, елате. Викам, той нямаше още такива някакви зловни намерения. Да. Как е станало изведно, не знам. Елате. Какво да кажа? Питам съседа, кротък човек ли беше, като кротък човек, нали това си говорим сега с него, бе. Викам, той ми се засмял винаги, той ни садеше тук по тротуара, дръвчета, той цветя, ни садеше на всичките. Не беше лош човек, бе. А не сте ли чули нещо в тази сутрин, когато се е случило викове, нещо? Не съм чула нищо, то станало рано това. И сме спали. Не бе към 5 часа, така го съспирахе. Сигурно към 5 часа, това време ставата отива да прави закуските тук на второ само училище. Да. И той ги е вървил сигурно тогава. Нищо не сте чули? Ма нищо, абсолютно нищо не сте. А преди инцидента някой да е споделял нещо с вас от тях? Говориха, че не си, говорят, че не си имали лоши отношения. Вие какво знаете? Ма какво знам, тия се не погаждат от край време си сега. Си имат връзда помежду си. Значи разказват, че сина му откакто е починал в Южноафриканската република и той от тогава не е добре. Да, да. Абе, се нямаше вид на така, че мама. Се чака, че му стана в последен момент, бе. Аз не мога повярвам, разбира се, не мога повярвам. Добре, вие чули ли сте нещо такова, че той си е разлепил некролози из града? Да, и при мене идва една булката ми побавя, че аз не мога хода, съм инвалид. И тя дойде на обед и вика, много ти здраво, че чу Илия, вика, мерси, къде го видя. На пазара, носеше си некролози. И вие не го ли попитахте, защо прави това нещо? Не съм го питал. Аз пред нея със засмех и викам, що му нарече и даде да ги разлепиме, да са готови. И се смееме, на майтап се смееме, ман. Аз бе вчера на инцидента тук, кога беше станал. Те идваха там от Плевен, там, нали, такви специалисти. И некролозите беха до самата му глава. Ножа му забит тук в сърцето. Сърцето тук, търчеше нож готварски. А вие видяхте ли снаха му? Да. А той ги е видял. Аз ходих, защото тия момчета, полицайчите ме викаха, нали като ли, свидетел. Поне имаше ли прорезни рани някакви? Поне рани имаше. Нещо като разкъсване на дрехи, нещо като белези, като синини. Синини беха по гърба й. Той ги е намушкал с нож първо в гърба и после тук в гърлото. 3-4 пъти или така, аз не мога да видя, че е така от 2-3 метри гледах. Аз като свидетел ма викаха тия момчета, той е така друг един мой куче. Значи вие сте видяли труповете? Да, бе, да. И двата трупа. Той е видял, че ми помогал да ги изнася там. А всъщност, вие като сте видяли, има ли кръв така, гонял ли ги е, защото разказвате, че тя е била по стълбите към мазата намерена. Да, точно за завоя, долу. Имало ли е гонене според вас? Не, аз чудя, защото и те самите хора там, тия дети, плевени да ги идваха, викаха, чудесно там, красавица имаше една някаква ръкавица и нямаше капка кръв. А откато ги изнесоха отвънка с едно дяло, защото тя беше тежка жена. И от тогава ги разголиха там, нали, да си ги тия лекарите там. И тогава видях вече къде се и раните, по гърба. И тук в гърло. Имаше кръв, ама то беше попило по това. Беше насиняла и така. Не мога преумея. Не мога да преумея. Той толкова ми помагаше, аз като нема кой, че нямам съпруга ми почина и като видя зор, ще викам Илия. Илия, ела ми изрази смъртта, Илия изрази ми дръвчетата. Все ми помагаше.
Абе не беше най-лош човек, не беше лош, но за здравей, здрасти, помши, аз живея там, да. Та жена тук. И всяка работа с някой, нито нищо. Не беше най-злобен, но каза и карка, какво сте най-дъгнеш. Днес това коментираме ние с това. Това си говори, сега викам, бе нещо му останало на този човек. Това за да такава силна злоба да имаш, да посегнеш си на живот. А вие знаете ли, че той подава жалби до прокуратурата, до полицията? Той ми е казвал. Казвал ми е, че не знам, че рука, че се четирма души се едва ли през нощта са го плашили, че ще го прибият. Ще го бият. И той вика, аз ходих да давам жалба полицията и на други ден си да и се засмял и вика, а, уреди се работа. А вие реално виждали ли сте някой, да кажем, от малцинствата, от ромите, някой да идва от тук да го безпокои? Ма циганците тичат все често, но викам, завтра, ма ни тия цигани, бе, човек, бе, тия ще те прибият, бе.